Е, сега. И да се изправим, брати и сестри. Който може, който може, не може да седи. Кой както иска, некои коленичат, както иска да се помоли. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, слава Тебе, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Благодарим Ти, че ни събираш и тази вечер на вечерна молитва. Идваме при Тебе, Отче Святи и Праведни, в името и достоинството на Твой единроден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Молиме Те, помилвай ни, Господи. Благослови ни, Господи, изцери ни, Господи, слава да бъде на името Ти, алилуя. Действай, Господи, на това място с сила и с знамения. Молиме Те, както си ни обещал също и с откровение и с небесна телевизия. Откривай, Господи, разкривай пречките в живота ни, които са станали причина, Господи, да страда Твой народ. Ние Те молиме да благословиш домовете ни, роднините ни, близките ни. Господи, Ти знае, че много хора от църквата са се отклонили наляво и надясно, особено младите. Ние Те молиме, синовете, дъщерите, внуците на Твоя народ, привлечи ги обратно, върни ги в кошарата си при Твоите агънца, Господи. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Милост за Твоя народ, Господи, милост за България, милост за църквата си на това място, милост за църквата си в България. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, ръководи ни, Исусе, имаме нужда от Твоята благодат, сами нищо не може да сториме. Ти предупреди върховните апостоли, без мене нищо не може да сторите. И ние виждаме, че без Тебе нищо не може да сториме. Затова, Господи, съединяваме се с Твоя Дух и заедно ще сториме това, което Ти ще кажеш. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те и Те молиме, дай ни благодат за говорене, дай ни благодат за молитва, дай ни благодат за хваление. Всичко да става при нас с благодат. Помогни ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тия, които са болни, не са дошли. Господи, не ни пуснаха сега в военната болница. Ние Те молим за този човек, Георги. Господи, докосни го, развържи го, изцери го, освободи го, прости греховете му и изцери тялото му. Молиме Те за тия, които са искали да дойдат, но са болни, настинали или друга причина. Там, където са, докосни ги, Господи, помилвай ги, спаси ги, изцери ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за сестра Русица и за сестра Наташа, едва издържат. Ние Те молиме да отвориш врати и да промислиш за работа и на едната и на другата. Има и други, които са безработни. Господи, отвори врати за работа. Молиме Те за Красимир, работата му, Господи, благослови работата му. Разпръсни нечестивите, които пречат, Господи, на Твоя народ. Молиме Те, уния, които пак работят, пази ги от дразнители. Пази ги, Господи, слава да бъде на името Ти, алилуя. Мило за брат Иван, радваме се, че вижда малко по-добре, още по-добре да вижда. Молиме Те за сестра Мария, изцери крака и, Господи. Молиме Те за сестра Катя и Цирия, Господи. Молиме Те, Господи, за сестра Ана и Цири, премахни главоболието. Слава Тебе! Молиме Те за Елия и Цири, щитовидната жлеза. Помилвай я, Боже! Сине Давидов, смили се за нас, слава Тебе! Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани. Говори, Господи, защото Твоя народ слуша. Слава Тебе, благодариме Ти, поклон на името Ти, слава Тебе, алилуя. Амин.
Ами трябва да се връщаме на село и да почваме да копаме. За Красимир, виждам един мъж, може би ром, на карут, води една карут, изправен в карутата и я води. Вози една каруца. Сестра Катя. Една хубава така катява, плиска си и идва, вода и влиза. Все едно пълно догоре с вода и се плани. И се изплисква. Благодат. Живата вода. Това да търси сестра Катя и други сестри, които имат проблеми. Хващайте се за Библията, четете повече. Некой път Бог допуска да се разболееме, защото все си намираме работа. Нали, много работа и много задачи и като си седнеме дома, почваме да четеме, за да може. Ето, днеска ми се обади една сестра, вика, аз бех се по-отклонила, имам проблеми, постоянно нещо не е въпред. Вчера като седнах, един-два часа четах от словото, четах и сега съм спокоен и радост. Нещата се променят. Словото е живата вода. Исус казва, думите, които ви говоря, са дух и живот. В тия думи има живот. Другите думи, той е казал, он е рекал, това няма живот. А в неговото слово има живот. Той говори на Исус навин. Това слово да не се отделя от дома ти и от ума ти, денем и нощем разсъждавай върху Словото Божие. Разсъждавай и тогава ще имаш добър успех. Където и да отидеш. Където и да отидеш, ето, за Краси, за Роси, за други. Четете Словото и разсъждавайте. И ще видите, че нещата тръгват. Нещата тръгват, когато ние почнем да четем и да разсъждаваме върху Словото Божие. И защото Той е дух и живот. И Господ ни ръководи с това Слово. Ами да изпеем още някоя песен. Радост блика в моето сърце 294. Желанието, това, което направи брата, малко по-бодро да пеем. Малко по-бодро, защото иначе сме като заспали. Тук пеем бавно. Моето сърце спаса жите не злове, не се боя за Oh.
се радваме или се плашим, ако чуеме некои каже Исус, ами да теме сред бурите на този живот, това е номер 300, защото мисля, не я изпяхме както хора, защото едния знаят малко по-различно. Така са научени на едния пеят малко така, малко по-иначе, затова некои така да води Димчо ли, сестра Ваня ли, малко по-силно да пее и ние с тебе да върви. Сред бурите на този живот. Не я знам. Не я знаеш. Как би? Исус е спасител. Света вилнеят грях, поход. Исус е спасител. Ето чуден спасител на псинцата и нужен. Ето свят изкупител. Исус е за мен. Сред бурите на този живот Исус е спасител. Е, не я знам. 300. Да. Абе, трябва да ги научим. Тия хубави песни. Сред бурите на Божия живот Исус е спасител. Панчо, не я знаю хора.
е за мен. Този Божествен Спасител е за мен и за теб. Чуден Спасител. С пълна сериозност да го приемем и да го следваме, защото наистина ще дойде време, когато ще се отворят книгите на живота и който го е следвал, той ще го извика, ще ни извика при него, а който го отвърнал и му обърнал гърб, той го е чакал 50, 60, 80 години, а той го отвърнал и той ще се обърне и ще каже, не ви познавам, а тогава ще бъде страшно. Ние говорихме върху откровението, че всичко това ще се изпълни. И ние виждаме какво става по света, тук и там по света, какви катастрофи стават. Но човеците си забравят тия неща, продължават да тичат след различни измами, различни лъжи и суеверия. Но ще дойде време, когато всеки един от нас ще застане пред Божия престол. Благодариме на Бога, че Той ни е обещал едно, не едно, а 7000 обещания. И в тия 7000 обещания има такива неща, които ако стоим до край, няма да бъдем съдени. Изобщо няма да застанем на съд. Защо? Ами защото Той е платил цената. За това, което ние сме съгрешили, цената е платена. А и тия, които вече са негови, са престанали или се пазят от греха да не съгрешават, или ако са съгрешили, още тук са били бити и наказани. И затова ние се чудиме, защо вярващите страдат, защо ония крадат, лъжат, убиват, пък нищо им няма. Горко им на тях, защото отведнъж ще паднат в бездната. Апостол Павел пише, кой баща не наказва сина си и защо го наказва, защото го обича. Така и ние сме наказвани тук за всеко наше престъпление. Та да не бъдеме наказани заедно със света, който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. И вместо съд и вместо наказание е дарен. Е надарен. Да пееме тая песен «Дарен». 618. Душата ни желая да хвали Бога мой. Надявам се, че знаем всичко. 618. Oh, boy.
песен. Святия Дух запява в нас и ние знаеме, че сме надарени и сме дарени с този начатък на Възкресението, силата на Възкресението. За съжаление, не всички християни приемат Святия Дух, стигат до някъде, стигат до водно кръщение, други стигат до новорождени, казват това е всичко. Ние обаче трябва да прочетем тук от Деяния на апостолите, ще прочета от 8 глава, разберем, че нещата стоят така, както вярвам всички ние сме приели. Православната църква проповядва, че когато човека бъде кръстен във вода, той приема и Святия Дух. Католическата църква вярва, че когато Исус Дух на върху апостолите и каза, приемете Святия Дух, те също са кръстени със Святия Дух. Ние също вярваме, че тогава апостолите приеха Святия Дух. И той ги прати двама по двама да проповядват Евангелието и ставаха чудеса и знамения. Но на Пятидесетница в Самария, в Ефес, в дома на Корнили, апостолите казват, че трябва да приемат кръщение със Святия Дух. И затова ги пита, като повярвахте, приехте ли Святия Дух в Ефес? Нито сме чували да има Святи Дух. И сега Патрико ми донесе една много дебела книга. Нема да я чета, тя сигурно е 1200 страници. Обаче там автора е написал един символ на вярата и е махнал, вярвам, в Святия Дух. Не може да махаме нищо. И затова тая дебела книга, ако съм жив и здрав и се видиме в събота, ще трябва да отиде там в печката. Такива книги, макар че пише за Бога, ние трябва да проповядваме пълното и чисто Евангелие. И да вярваме пълното и чисто Евангелие. Не половината, не това може, но не може. И затова искам да прочета няколко стихове от 8 глава Деяния на апостолите от 5 стих. Така Филип слезе в град Самария и им проповядваше Христа. И народът единодушно внимаваше на това, което Филип им говореше, като слушаше всичко и виждаха знаменията, които вършеше. Защото нечистите духове, като викаха със силен глас, излизаха от мнозина, които ги имаха, и мнозина парализирани и куци бидоха изцелени. Тъй, щото настана голяма радост в този град. А имаше по-напред в града един човек на име Симон, който, като представяше себе си за някаква велика личност, правеше магии и учудваше населението на Самария. На него внимаваха всички от малък до голям, казвайки, това е така наречената велика Божия сила. И внимаваха на него, понеже за доста време ги беше смайвал с магиите си. Но когато повярваха на Филипа, който благовестваше Божието царство и за Исуса Христово, и в Исус Христовото име, отдръпнаха се мъже и жени, кръщаваха се мъже и жени. А самият Симон, повярва и като се кръсти, постоянно придружаваше Филип, та като гледаше, че стават знамени и велики дела, удивляваше се.
А апостолите, които бяха в Йерусалим, като чуха, че Самария е приела Божието учение, пратиха им Петра и Йоанна, които като слезоха, помолиха се за тях, за да приемат Светия Дух. Защото той не беше слезал още ни на един от тях, а само бяха кръстени в Исус Христовото име. Тогава апостолите полагаха ръце на тях и те приемаха Светия Дух. А Симон, като видя, че с полагане на апостолските ръце се даваше Святия Дух, предложи им пари, казвайки: дайте и на мене тая сила, защото на когото положа ръце да приеме Святия Дух. А Петър му рече: парите ти с тебе заедно да погинат, защото си помислил да придобиеш Божия дар с пари. Ти нямаш нито участие, нито дял в тая работа, защото сърцето ти не е право пред Бога. Зато и покай се от това си нечестие и моли се Господу, дано ти се прости тоя помисъл на сърцето ти, понеже виждам, че си с горчива жлъчка и си вързан в неправда. А Симон в отговор му рече: молете се и вие на Господ за мене, да не ме постигне нищо от това, що рекохте. Те прочие, след като засвидетелствуваха и разгласиха Господното учение, върнаха се в Йерусалим, като по пътя проповядваха благовестието в много самарийски села. А ангел от Господа говори на Филип, казвайки: стани, иди към юг по пътя, който води към Йерусалим, през пустинята за Газа. И така нататък. Слава на Бога! Ние виждаме, какво се случи в Самария. Същото се случва и в Ефес, само че там е апостол Павел, тук идва апостол Петър. Същото става и в дома на Корнили. Искам да кажа това, защото срещам учители, които казват: Святия Дух е даден на църква да един път завинаги на Петдесетница. Нема друго кръщение. Един път завинаги на Петдесетница. Но тук четеме. Защото Святия Дух не беше слезен на нито един от тия, които беха в Самария. Така не беше слезнал на нито един, които беха в Ефес. Така не беше слезнал на нито един, които беха в дома на Корнили. Така не е бил слезнал и тук в България, докато не започнаха хората да се молят и да викат: изпратени, кръстени със Святия Дух. Има посещение на Святия Дух. Когато ние се молиме и слиза Святия Дух и ние чувстваме Неговата сила, изпълвани със силата си, и ние викаме: слава на Бога, алилуя, слава на Бога, радваме се. Жителите на Самария се радваха. Те видяха чудесата и знаменията, които Господ правеше чрез служението на апостол Филип. Радваха се, но това не беше достатъчно. Трябваше да дойдат апостолите, да положат ръце върху тях, и като положиха ръце, Святия Дух слизаше върху събраните в Самария. Дома пък на Корнили, докато още Петър говореше, нали, и той започна така проповедта си с тия думи, виждам, че Бог не гледа на лице, но всеки народ, всеки народ, който обича правдата и върви по правото, угоден му е. Угоден е на Бога. И когато говореше и казваше: няма друго име, той е избран от Бога, чрез когото ще бъдеме съдени всички човеци. И когато говореше за Исус и благовестваше в дома, изведнъж Святия Дух слезна върху слушателите
И всички се смаяха, дори евреите, които беха дошли с апостол Петър, да ги чуват, да говорят на нови езици и да величаят Бога. Святия Дух слезна в дома на Корнили и тогава той нареди всички да се кръстат във вода. Няма такъв ред. Тук беха кръстени в Самария във вода, а след това дойде Святия Дух. В дома на Корнили Святия Дух се зна и после беха кръстени, защото има човеци, които казват, първо трябва това, па после това, па после да бъде спасен, па тогава да бъде кръстен. Ето, Господ няма такава наредба, която човеците правят. Сега това вярване на някои хора, че при водното кръщение идва и Святия Дух, идва от това, че те вярват, че когато Господ Исус Христос беше в Йордан и беше кръстен във вода от Йоан Кръстител, небесата се отвориха и Святия Дух в вид на телесен гълъб слезна отгоре върху Господ Исус Христос и се чу глас от небето, Той е моя възлюблен син, който, когото е моето благоволение. Тоест там на кръщенето на Господ Исус Христос се изяви троичността на Бога. Но това не е пак също така, непременно така трябва да става, както някои са го приели, защото има хора, които са били кръстени във вода хиляди, но след това станали атеисти, антихристи. Може ли човек да отпадне да бъде кръстен със Святия Дух? Сега има човеци, които казват, че нямало бесове. Ние тук прочетахме, че какво пише тук? Хванати от бесове, беха развързани, освободени и бесовете с крясък излизаха от тях и беха освобождавани. И как може да няма, когато Библията пише на много места, че има? Ето, тук в Самария пише, че мнозина хванати, които имаха бесове, обладани с крясък, излизаха от тях и те беха освобождавани. Ами гадареница, какво казаха бесовете? Какво казаха? Ако ни изпъдиш, не ни пращай в бездната. Бесовете знаят, че има бездна. Учители, църковни казват, нема ад, нема бездна, нема. И как нема? А бесовете знаят, че има. И ние трябва да проповядваме пълното Евангелие. Пълното Евангелие. Днес един брат ми каза, ти не помниш, ама преди много години аз бех се отклонил. И ти ми се обади с много сериозен глас по телефона и каза, братко, човек, който много често бива изобличаван, отведнъж ще се съкруши и за него няма да има и царение. Това ме стресна. Тия думи ме стреснаха. Защо ви казвам това? Защото ние искаме, нали, сърбат ни ушите, както казва апостола, искаме да ни говорят само добрите неща, само обещанията. Само обещанията добре, ние се радваме на обещанията. Ама ти обещания имат условия. Ти обещания имат условия. На много, от много проповедници, от много амвони съм чул, праведният чрез вярата си ще бъде жив. Така е. Праведният чрез вярата си ще бъде жив, но това е половината от този стих. Другата половина казва, ако пък се отклони, душата ми няма да благоволи към нея. Това не се проповядва. Защо не се проповядва? Да не разсърдиме хората. Ма нали за това се събираме, да може Святия Дух да ни коригира, да ни поправи, да вървиме в истината, да не се отклоняваме, да вървиме в истината. Затова е добре, нали, да говориме, така казва Писанието, вие сте солта на земята. Вие сте солта. Солта се слага по-малко, ако много пресолиме, нали става, почва да горчи, но се слага, за да има вкус храната. Не може да ядеме само пасти и, нали, торти. Нема. Ще ядеме над два пъти, два дени и после ще ни умръзнат. А трябва да бъде храната разнообразна. Затова ние вярваме и изповядваме,
че е необходимо кръщение със Святия Дух, за да имаме сила. Иначе не може да имаме сила в този свят, защото лукавия владее този свят и когато нападат разни изпитания и изкушения, и ние чуваме такива хора, които оценяват лукавия и след това казват: аз съм освободен, аз съм освободен, но в тая своя гордост пропада и след това идва и реве и пищи и казва: ето закъсах, не знам какво да правя. И това е един след друг. Младежите особено така ги върти лукавия, подвежда ги, подмамва ги, събара ги и след това идват последствия от греха. Греха като зачене, развива се и ражда смърт. Развива се и ражда смърт. Не може да хитруваме пред Бог. Не става. Той всичко знае и не бърза, Господ не бърза. Той ни чака да може да се оправи. Направиме нещо, една лъжа или нещо, лъжа свидетелство, или облудство, или прелюбодейство. Той ни чака. Той не бърза, той ни чака, докато сме живи, да изповядаме греха си. И още нещо има, което казвам го, сърдат ми се пастирите, но така е. В евангелските църкви не се изповядат греховете, когато един християнин, не новороден, не е кръстен Святия Дух, извърши смъртен грех, той ще бъде наказан. Той знае истината, защото Исус казва: ако не знаехте истината, грех нямаше да има. Ако не виждахте, ако бехте слепи, грех нямаше да има. Но понеже казвате, виждаме, греха ви остава. И това е с нас християните, това се отнася за нас. Не се отнася за света, за нас се остава. Но има изход и от това положение. Апостолите Йоан и Яков казват: изповядайте един други му греховете си, молете се един за друг, за да оздравеете. Ето пътя за изцеление. Сега ние бехме с Димчо при една сестра там, болна от рак, и се молиме, и аз си казвам, нали, след молитвата, аз си казах: молитвата ми се спира, имаш неизповядан грех. И тя каза: ма само един ли е? Нищо, един да е изповядан. И сега Цецка в събота каза: влошила се, ама ще се влоши и ще умре. Ако не изповяда греха си, това е положение. Защото тя е вярваща, тя е новородена, тя е кръстена със Святия Дух. Тя е кръстена със Святия. И сега да е болна от рак, е извършен смъртен грех. Защото всеки грех, сега църквите са наредили, там ги чувам, нали, 50-та църква, 7 смъртни грехове. Само 7, не, 3 смъртни грехове, а православната 7. А не е така. Всеки грех, за който Библията казва, че този човек заслужава смърт, е грех за смърт. Този човек заслужава смърт. Знаете, там 28 глава Второзаконие, 27 глава също Второзаконие, проклетиите. Господ ги взема тия проклятия върху нас. Ама ето тук казва: ако се греши ми апостол Йоан, той е праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Но какво трябва да направим? Да изповядаме греховете. Е, верно, срамота е, нали? Срам ни е, защото сме сгрешили. Как може ние светците да сгрешим? Еми може, може. Цар Давид изповяда ли си греха? Призна ли греха? Призна го. И пророка каза: няма да умреш. Бог ти прости греха. Защо? Защото каза, че е верно. Каза, че е вярно. И ние сме свидетели на такива хора, които отиваме при тях да се молиме болни. Святия Дух открива нещо, че това и това е направил. Той вика: не е вярно. И след два дена умира. Защото лъже. Прави Святия Дух лъжет. Прави Святия Дух лъжет. А Святия Дух и Бог никога нема да се съгласи с лъжа. Никога. И затова уния, които са зле страдат, болни са, да се призоват църковните презвитери да ги помажат с масло. Да ги помажат с масло. Аз го казвам това и е опитано от опит. Всички мъже сте презвитери в домовете си. Всички мъже в домовете си сте свещеници. Защото апостол Петър пише:
Вие сте царе и свещеници на Бога и Отца. На Бога и Отца. И когато има болен човек, не чакайте да дойде специален човек от специално място, за да може. Сега, вчера бехме при една сестра, която е пострадала, разболяла се. Дошли са двама чужденци, не знам откъде са, какви са. Донесли Библията, служили я на земята и казали, стъпай се отгоре върху Библията. И тя стъпила върху Библията. И се молили за изцерени и тя се е влушила. Какво е това? Каква е тая мода да се тъпче Библията? Това е Божието Слово. С тия крака е ходила в туалетната и след това е стъпила върху Библията. Е, какви са тия проповедници? Верно е, проповедниците от Америка идват и казват, стъпете върху Библията, ама стъпете върху самото Слово Божие, не върху самата книга, да я сложиш и да стъпиш отгоре. И жената не е добре. Нападнали са някакви дяволи. Казвам не за да похвала, и да, но да вземе пример от мюсулманите. Мюсулманите Корана не могат да го държат по-ниско от пъпа. От пъпа. Не може да го сложи на земя. Корана не се слага на земя. Или на амвона, или на масата. Същата работа и с еврейските свитъци. Там си има специален свитък, изважда се от свитъка и се слага на амвона. И се слага на амвона. Казвам тия неща, защото хората страдат от липса на знание. И тя с нощи ми казва, ми не знаех. Еми, ми народа слага от, страда от липса на знание. Страда от липса на знание. Хората ги е страх, идват при мен и викат, брат Петър, бе, тука на този лист пише Бог, какво да го правя, не смея да го изгора, защото пише тука Бог на тоя, на това, на тая хартия. Не се бой, изгори го, но не го тъпчи. Не го тъпчи. Защото това е Слово Божие. Е, от такива неща страдаме и се чудиме защо имаме проблеми. Защото се люшкаме по всеки вятър на учение. Дойде някакво учение от некъде, айде, стъпайте сега върху Библия. Аз съм ги слушал там, едни брати от една евангелска църква. Ходихме на фронта, вика, и си зашихме тук в джоба Евангелието и Господ ни опази. Абе, Евангелието не те опазило от хартията, опазилото е това, че се уповавал на Бога. Защото да се затрупаш с Библия, ако не я четеш и не го изпълняваш това, което пише в нея, тя е една книга, тя е една хартия. Но не можем да я тъпчем, не можем да хулиме Библията. Една сестра излиза от доктор Лонг. Минавам по Раковски и тя, огън, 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 огън бе, пожар ли има, какво стана бе? Огън гори тук в градите ми, огън гори. Какво гори? Какво е това, какво стана? Кажи се, успокой се, спокойно, успокой се. От кога почана да гори този огън в градите? Абе, вика, майка ми беше болна, вика, от рак и дойдоха две сестри от църквата, донесеха ми една Библия, и казаха, чети тая книга и Бог ще изцери майката. И аз почнах да я чета, чета я на мене, чета я на майка ми, обаче майка ми почина. И аз се ядосах се, отидах на двора, разсекох Библията на две и я пърлих и изгорих печката. И от тогава не мога да влеза в никаква църква, нито в Александър Невски, нито на доктор Лонг, нито на батчо Киро. Щом влезна вътре и прекрача, тук се запалва огън. Гори, огън. Дадено е, за да имат хората едно на ум. Аз съм свидетел, една година хванаха едно двойно дъно на един вагон в ЖП-то и арестуваха маса хора, наши брати и сестри, които работеха по ЖП-то и ги уволниха. Защото те не знаят кой е, от чужбина пращат, нали, един вагон с двойно дъно, за да може тия Библии, нали, да се разнесат на Божия народ. Уволниха тия братя там и вземаха тия Библии и ги закараха в
вагоно ремонтния завод и ги фърлиха в пеща и ги изгориха. И няколко дни след изгаряне на библиите започнаха катастрофи по ЖП-то. Една катастрофа, втора катастрофа, уволниха министъра, уволниха началника на ЖП-то. Министъра бил наредил, как може в Япония влаковете да върват с 300 км, нашите 100 не мога. С 60-70 км се влачат. Да се дигне скоростта. Дигнаха скоростта, айде, има всичко това идва оттам. Не може да се гори Божието Слово. Не може. Ако сте гледали филма Исус, дадоха му свитъка и какво направи това? И какво направи? Исус целуна и отвори. И започна да чете. И започна да чете. Със страхопочитание. Със страхопочитание. Но аз тук ви обръщам внимание на това, което прочетахме. Има бесове. Тие, които говорят, че няма бесове, са лъжи учители. Има бесове. Църквата говори и проповядва, че има хора обладани от бесове. И тия хора трябва да бъдат развързани. Има бесове. Проповедници, а не е верно, това е психично разстройство. Психично, добре. Обаче какво значи психоз? Душа. Ама тия психиатрите не верват, че има душа. Е, какво разстройство? Нали нема душа? Нали нема психо? Вие казват, че нема. Това е... Ама то е нерви. Не е нерви. Нервите са едно, душата е друго. Духовното е едно, нервите са друго. Всеки човек е изтъкан с нерви. И той може да има проблеми с нервите. Нали? Но е друго психичното разстройство. И точно това душевно заболяване идва в резултат на окултни грехове. Посетихме един дом за психично, така пише, психично болни жени. Там надолу некъде. Ходихме и казвам там на медицинския персонал. Всички тези жени до една са вършили окултни грехове. О, не е верно, вика. Тук има жени, вика, на дипломати. На дипломати. Ме викам, дай ми една жена тук на дипломати да я попитам нещо. Еми ето тая, например. И аз се питам. Участвал ли си в спиритичен сеанс да викате друга? Не. На карти гледал ли си? Не. На кафе? Не. А на ръка? О, на ръка ми, това е хиромантия. Ти не знаеш колко съм добра аз на гледане на ръка. Ето, там е. Ето, това е резултат. Какво е това? Нерви ли е това? Това са бесове, духове. Когато започнеш да гледаш, днеска говорихме с една сестра, от, нали, по мирния договор всичко съм оправил, всичко така. Викам, добре, а когато те посърби лявата ръка, вярваш ли, че получи пари? Е, ми да, то ми се показва. А дясната, че ще даваш? Ми давам. Ами лявото око, като ти заиграе, ще се радваш ли? Се радвам. А като дясното ще плачеш или ще нещо ще се случи? Да. И то вика, винаги ми показва. Ами ето го, предсказвателен дух. Предсказвателен дух. Ама той на мене ме атакува. Като ми наближи времето, примерно утре ще взимам пенсията и почва да ме сърви тук лявата ръка. И аз му казвам, дяволе, нема какво да ми казваш, аз знам, че утре трябва да си взема пенсията. Утре ми няма какво да ми подсказваш. Не ми трябва твоите предсказвателни номера. Разбирате ли как подвежда много хитро лукавия хората? И това обикновено го вярват интелигентните хора, културните хора, артисти, не знам какви. Тие работи ги вярват. И ще ви кажа един случай, не знам тук не може да каже. До там се стига, че на нейната роднина, леля ли, стринка ли е, тя, понеже вярва в тия мигане на очите, почва да й мига едното, кой не може да спре. И не може да спре и се наложи да й правят операция. Сега добре ли? Не е добре. Окото пак си й мига. Защо? Защото вярва на тия, вярват на тия суеверия. Суеверия. Трябва да се оттърсим от тия неща. От всичко това да се оттърсиме. За да може Святия Дух да ни ръководи. И да го приемеме. Не да се чудиме,
Защото маса хора има между християните, кръстени Святия Дух и не смеят да говорят на езици. Защото некой ме казал некъде да не говорят. Това не е от Бога, това е от дявола. Как че е от дявола? Как че е от дявола? Ние на дявола ли сме се молили? Кой от вас е молил на дявола, дай ми Святия Дух? Дявола не дава Святия Дух, той дава други духове. Но ние се страхуваме. Еми вие, които се страхувате, си се страхувайте. Но ние не се страхуваме да общуваме с Бога, с Святия Дух, да се молиме на Святия Дух, да се молиме чрез Духа, да се молиме и чрез много християни, кръстени Святия Дух, не се молят, а това е тайна. Ние не знаеме тая тайна. Нашия Дух говори тайни на Бога. Нашия Дух казва какъв ни е проблема и казва на Святия Дух какво моли го, това да направи, онова. Защото когато се молиме с ума си и казваме: Господи, моля те, помогни ми сега, еди какво си да направя, дяволът чува също и отива и пречи. И ни създава пречки. И ако има той някаква пръст в нас, той ни изисква. Ако има някакъв грех, който сме извършили, той ни изисква. И казва: дай ми го, той е открадна, той излъга, той е лъжесвидетелство в съда. И ние си мислиме, че може да вършиме грехове и сме защитени. Защитени сме, ако не грешим. Ако грешиме, греха зачева в нас, развива се и ражда смърт. Това е Слово Божие, това Бог го казва. Не го казвам аз. Греха. Обажда ми се един брат от Америка: ей, какво говориш там, бе? Законник, ти не познаваш Божията любов. Ти не познаваш Божията любов. Какво плачеш хората? А викам, ти познаваш ли силата на... Ти знаеш ли, че Бог е милостив? Знам. Много милостив. И много жалостив. И го питам. А сега аз имам да ти задам един въпрос. Моля те да ми отговориш искрено. Греха милостив ли е? Той мълчи. Кажи, греха милостив ли е? Е, греха не е милостив. Оттам идват проблеми. Оттам са ни проблеми. Сега се молим за едно момиче, закъсало е, сестричка. Непослушание. Пореден брат Димитър говори. Аз говоря, вие не слушате. След това вие ще говорите, аз няма да слушам. И сега тя е закъсала, ама много зле за ми. И ме пита, да отида ли на морето летото? И аз виждам видение, че тя ходи по морето там по един перваз, се пърли и се удави. И казвам, не отивай, тя отиде. И сега има проблем. И то много сериозно. Еми, като каже, не отивай, не отивай. Еми, непослушание. Непослушание. Кога отвърли Господ Саул? Когато не послуша. Пророка му каза, всичко е заклето, не пипа и нищо. Ама воловете и овците са хубави и тлъсти, така да принесеме жертва на Бога. Да принесеме жертва на Бога. Непослушанието е като магиосничество. Непослушание. И затова Господ да не даде сили, да бъдем послушни и да приемаме цялото Слово Божие. Водно кръщение, ново рождение, прошка на греховете. Ето, ние пяхме тия песни, че ще дойде, когато ни се простат греховете, ние усещаме радост, изпълнени сме с радост. Но трябва да приеме и духовното кръщение, защото без него не може да имаме сили да проповядваме. Исус им каза, той наистина духна върху тях. Това е истината. Приемете Святия Дух. А после какво им каза, преди да се възнесе? Стойте в Йерусалим и чакайте обещанието от Отца и ще бъдете изпълнени със сила отгоре и ще ми бъдете свидетели по целия свят. Стойте, изпълнете се с тая сила. Ако я нямаме тая сила, не може да бъдем успешни християни. И затова в тия молитвени събрания да се молиме и никак да не се притесняваме, да викаме: сила дай Господи, изпълни ни със силата си, Душе Святи, изпълни ни с присъствието си, изпълни ни с огъня си. И тогава, когато мине този огън през нас, ние знаем какво става. Нали?
и болести изчезват, и всичко изчезва. Но не можем да хитруваме и да видим, Господи, изпълни ни със сила, ама там масово явление, ето с нощи отиваме там. Това е действителността в България. Сестра и вдовица, живее си с един мъж, нито са подписали, нито са венчали. Племеницата живее с едно момче, нито е подписала, нито са венчали. Ами това, къде отиват тия хора? Ами тия хора отиват в ада. И ще дойдат шамарите, ще дойдат и после ще вие, ама откъде ни дойде, ама нали така, ама нали Бог не е благословил. Кво ви е благословил? Живеете в тинята и в калта. Не ви е благословил. Не ви е благословил. И се препират с мене хора и казват, е, та Аврам, да не би някой да го е венчавал за Сара. Ти откъде? Ма викам, венчаване, разбира се. Венчаване. Защо вярвам, че трябва да бъда? Защото Исус казва на самарянката, доведи мъжа си, няма мъж. Право казва, че нямаш мъж. Право казва, че нямаш. Петима мъже си имала и той, който сега го водиш, не ти е мъж. Защо не е мъж? Защото не се е озаконил. Защото не е венчана. Тя не е венчана. Тя си има мъж, ама не е венчана. Ето това е състоянието сега в България. Масово на синове и дъщери и внуци на нашите брати и сестри. И така живеят и шамарите идват един след друг и питат защо. Вие, кога беше? Миналия път ли? Или в Самоков? Една сестра дойде там в Самоков и каза, брат Петре, да се помоли за мен, искам да имам дете. Е, дете, викам, за да имаш, трябва да имаш мъж. Имаш и мъж. Еми, немам. Имам си приятел. Ама, подписали ли сте там? Не сме. Венчали ли сте? Не сме. Еми, нема да се моля. Нема да се моля, защото такова дете до 10 поколения е под проклятие. 10 поколения, така пише в Библията. Роденото от блуд. И тя се разсърди. 1% от децата в България в момента са извън брачни. Колко? Родените деца. Колко? 51% от децата. И ето ги тия болести, нали? На Даун, на не знам какви болести на децата. От това е, от греха е, от това е. Нали, специалисти, радиация имало, отрови имало, не знам кой имало. Греха, греха. Исус казва, ще изпиете нещо смъртоносно и то няма да ви повреди. Така, нека да приемаме силата отгоре, ще се молиме Господ да ни благославя, да ни ръководи, да ни помага, но нека да помниме, че цялото Слово Божие Бог иска да го приемем и цялото, не може да режеме парчета, и както някой казва, сега ние с откровението нема да се занимаваме, милост. То не се занимавате, извадете го от Библията да го нема. Ма то си има своето значение. Това откровение се отнася за сегашно време, а може би и към края. Ако имате да допълните нещо, да кажете, да питате, питайте. Брат Благой да заповяда или брат Иван да ме смени. Кажи, чакай, кажи брат. По-силно само, че не дочува. Вчера се прави и поступи в болница, първа градска болница. В трета градска не можа да поступи, защото нямаше да става. И изследванията подсказват, че има дискова херния и шипове. Обаче, като се прибрах, още от кръсни да се легна, забравих да се моля. Да. За първи път ми се случва това. Така. Амин. Амин. Добре, Панчо, ти искаш да кажеш? Искам да попитам нещо във връзка с това, което каза преди малко за свободното съжителство. Ако в дома на християнин, децата му или внуците му или някой друг живее
че не трябва да гонят християните, с омраза не трябва да се действа. Обаче, ако дойде, примерно, земетресение или някакво бедствие, този християнин ще пострада. Ако държи в дома си такива хора. След като им е казал. Еми, отговорът е, дойдоха при Исус, народа го притискаше и му казаха, Пилат, смеси кръвта на Галилея ни са жертвите. И той ги попита, мислите ли, че тия Галилея ни беха най-грешните? Не, казвам. Но ако не се покаят, всички Галилея ни така ще пострадат. И мислите ли, че уния жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и уби 18 души, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, не са били най-грешни. Но, ако не се покаяте, като тя ще загинете. Тия думи на Исус се изпълниха 37 години след неговото разпъване и възкресение. Йерусалим беше унищожен 1 100 000 души беха избити в Йерусалим и околностите на Йерусалим. Защо? Защото не се покаяха. Ти си им казал. Ти им казваш. Ако се покаят, спечелили са и живота си, и вечния живот. Ако не се покаят, ще се случи това като с... Въпросът е дали аз ще загина, примерно, или християнина, който им е казал. А защо ти да загинеш? В един дом. Ма защо? Господ си има начин да те избави. Господ има начин да избави, давали сме много примери. Господ те пази. Той... Какво ще стане, когато дойде Господ? Двама са на нивата, един я взима, он я остава. Двама са в леглото, един я го взима, други остави. Как става? Не знам как ще стане. Аз не знам как ще стане, но го вярвам, че ще стане. Точно така ще стане. Сега, когато стана земетресението, първото там в Вранча, нали, аз бех в банята и разклати се, всичко разкърца се, измих се, станах и сега студено беше и си кумшиите. Вика, ще бягаш и какво ще правиш? Една сестра се обажда оттам, вика, брат Петре, бехме на молитва и Господ каза, изненада, изненада, но не мързайте от домовете си, не бягайте. Нищо лошо няма да ви се случи. И над нас там имаше един военен. И аз казвам, знам, Господ ще ни опази, а той отгоре. Ама дали наистина ще ни опази? Еми ще ни опази. Ако вярвам в него, ще ни опази. Целият блок излезнаха навънка. Седеха известно време, по едно време се звъни на вратата, комшиите отсреща децата и вика, Чичо Петре, може ли да дойдеме при вас? Викам, защо при мене? Еми защото у вас, вика, е по-сигурно. Вие, вика, сте вярващи и вас Бог, вика, ще ви опази. И седе, дойде цялото семейство, наредиха се там и вика, мали сега да се помолим. Добре сте ми дошли, ама ние трябва да се помолим на Господ. И тия хора, те го разбират, невярващите, че нас Господ ще ни опази. А ние какви християни сме и се чудиме дали ще ни опази. Ами ще ни опази, разбира се. Той е ли, който собствения си син даде заради нас, той ли ще ни унищожи? Или онзи, който пострада на кръста Исус заради нас, плати цената ни и той ще дойде да ни унищожи? Ами, къде е вярата ни? Маловерци, това ще ни каже Господ. Къде е вярата ни? Опазил ни. В това земетресение дойде председател на 50-тия съюз. И аз го чух на времето, беше, коя година беше, каза, нито един евангелски християнин в Румъния не е пострадал. Нито един. Как ги опазил Господ? Той си знае как да ги опази. Казвал съм ви за това, за Хирошима. Обявяват християните за врагове на Япония. И ги обвиняват както нас ни. На мене са ми казвали, майор Никола, ти си американски шпиони. Така са ги обвинили и тех.
Вие сте американски шпиони, давате информация на американците, събират ги на едни кораби и ги качват и ги закарват на някакъв остров там, далече от Япония, пак е японски остров, там да не давате информация на американците. Пада бомбата в Хирошима, нито един християнин не е загинал. Кой го прави? Американците? Японците го направи. Бог ги накара да ги изгонат оттам, за да не пострадат. Е, това е. Така Господ ще си спаси и своите си. Ще си спаси своя народ. Имаше едни от Америка, разказваха, беха дошли, може да сте ги слушали в НДК-то, при тия урагани. Казва, ние сме на колене и се молиме. И викаме, милост Господи, вътре, вънка, фърчат, тресат си, падат дървета. И по едно време се изправяме и гледаме, покрива от блока го нема. А ние седиме отгоре и ни запази всички. Покрива го нема, ама нас ни запази. Ще ни запази. Той винаги ни е пазил. Колко пъти ни е опазвал и ние не знаеме кога ни е пазил и ще видим в съдния ден. Добре, облекохме се, кажи си. Повече от 20 години съм вярваща и сега като идвах да игра лявото око, да ми прости Бог, се помислих и аз за хубаво ли? Ми казвате, че когато играем окото, не мисля. На окото? Ама ти вярваш ли, че като ти замига окото? Не, честно, кажи какво, левото ли? Лявото, така. За хубаво. А и сега се разигра ляво. Ами, даваме, братичка, прозорче, отваряме на тия предсказвателни духове. И ще почнат да ни водат и за други работи. Отричайте се. Гони го, пъди го. Пъди го. Има хора, които и двете ръце ги сърбат. Аз знам такива хора и тук има. Тогава да не се притесняват. Има и други причини, нали, да ни сърбат ръцете. Бойка. Аз искам да кажа, че да си нощ сънувах за вътресение, че става. Да, два труса последователни, вертикални. Бяха, но веднага започнах да викам милост Господи и така се успокоих и продължих да спя. Не знам какво означава, дали в личен план нещо. Ще се молиме. Да. Ще се молиме. Една сестра в събота се обади, че имала сън, че три земетресения ще станат. Първото ще бъде леко, излизайте и бягайте, защото второто ще бъде по-сериозно, по-тежко. Ако усетите земетресение, излизайте. Еми, настрани, но до сградата. То може да се отвори земята, да ни погълне, ако толкова сме грешни. Ама все пак, аз също имах сън на времето, ще има три земетресения, които ще бъдат едно след друго. Първото ще бъде много леко, второто ще бъде малко по-тежко и трето катастрофално такова, че някои блокове ще поданат, ще потънат няколко етажа в земята. Ще има такова земетресение, но може да не се случи. Ако ние се молим и кажем Господи, опази ни, Той е мощен да ни опази. Той знае. Нали, не знам Бойка дали е била тук, но някои от вас беха тук, когато на мен ми се каза, днеска ще има земетресение, предупреди хората да не излизат от църква, да не бегат, защото ще бъде много леко. И аз го казвам тук от Амвона и още не съм спрел и айде, разклати се тук и хората викат, не бегайте, спокойно, няма нищо да стане и нищо не стана. Това беше едно леко земетресение. Какво искам с това предупреждение да ви кажа? Бог знае. Бог знае кога ще стане и от Него зависи. И Бог, пророк Еремия казва, като духне Господ и земята се люлее. Като духне Господ, ама Той може да духне, може да не духне. Ако иска, Той може да ни опази. Сега геолозите казват, плочи, местят се, не знам какво се мести. Плочите се, плочи, Господ може да кажа плочите да мируете. Ще прати ангелите си и така. Извинявайте, че
Ало? Да? Марине, ти ли си бе? Що не се обаждаш бе? Един ден нямаш болки, другия ден имаш. Един ден ще се молиш, както си се молил предния ден. Сега ние се молиме за тебе и нощеска ще спиш. Обаче трябва и утре ти да се молиш. Не, това не го казва. Не, това отречи се от думите си. Отречи се от думите си, Господи, станах ти досаден. Така ли се говори на ти, така ли се говориш на началника си, на директора? Това е Бог. Помилвай ме, Господи. Исус казва, там притчата за вдовицата, за онзи, който притеснява комшията да му даде 3 хляба. Ами, Бог казва, викайте към Бога. Ние сега ще викаме и ще молим за тебе, не бой се. Добре. Само, че сега аз съм на амвона, сега и сме в църквата. Затова извинявай, ще се молим. Нищо ти се обади, нищо. Добре. Това е един човек от Варна, който е много зле. Има рак на костите. Месата от краката му са се стопили. И има страхотни болки. Но интересно е, че когато се молиме в събота за него, той се обажда в неделя, вика тая нощ пак спокойно, не ме боли нищо. След два дена се обажда, пак не съм. Има някаква причина, има неизпладен грех, това, което ви говоря. Има нещо, което лукави, има база там. Има база и се държи. И не се маха, докато той не си изплада този грех. Какъв ще да е? Трябва. По-добре е да се засрами човек, да се изчерви, да се засрами и да каже, това свърших, изневерих на жена си, изневерих на мъжа си, откраднах, излъгах, съжалявам, убих човек. Имало е такива случаи, които там един мой роднина, който тежко болен и призовава смъртта вече, но не умира. Не умира и накрая казва на съпругата си, ами аз убих човек. На фронта, убих човек и тогава си преминал. Бог го държи да може да си каже греха, да бъде освободен от греха. Кажи, Боже. Днеска се обади от Москва Серафим. Серафим, да. Притеснява ли се майка му? Предавам това, което съм разбрала. Започна ли се да притесняват майка му, че ще му вземат къщата? Знаете, че откраднаха му. А тука, в април. Да. Да му вземат къща. Едната съобщение и всички знаят, включително и полицията, че той не е в България. И ви считат, че е официално призован и помоли да се молим за разрешаване на този проблем. Ама ние ще се молиме, обаче той не може, той бърка колко пъти говориме. Не може с рок концерти и с Господ напред. Разберете го това. Ебе не може, ама той иска да се изяви като рок там... такъв певец не става. Или с Бога, или с рок-концерт. Такъв певец точно не знам дали е, но имаше, беше се облякал по някакъв руснак, който изнасяше концерти, не рок-концерти, но така в светска... Ама нали ми даде някакви дискове такива, бе? Еми, какво е това? Какво търси там той? Какво търси? Ти помниш ли като го питах, кой ти даде пари за колете? Помниш ли кога за това? Аз бях ли там? И затова му ги открадна. Да, еми, затова са му ги откраднали. Живо да се покая, да се промени, къде трябва с мафията и с Бога. Еми. Не, той е това.
Ама ви сега, бе, Бойка, ние си говориме, ето сега тук Цвети, Надежда, какво е състоянието? Моля? Болница. А, нали има вода в Белия? Да. Е в болница и ще източват водата там. Е, хубаво, ти я предлагаш да се молим. Майка и да се молим. А Надежда, вярва ли Бога? Ами аз си казвам, помоли се, тя вика, не вярвам. Казва, че вярва. Не вярвам, не. Не вярвам, ми аз не вярвам. Не вярвам. Еми, нема да стане. Аз искам, ние искаме да сме по-милостиви от Господ. И Цеца ми се сърди, ами да се молим за моята комшийка. Вярва ли? Еми не вярва. Еми нема да стане. Исус Христос казва, записано е Марка 16:17. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, е осъден. Който не повярва, е осъден. Разберете го това. Ние се молим и товарите тук църквата и седиме до 9 часа, да се молим за хора, които не искат да повярват. Ми нема да стане. Бог нема да се отрече от думите си заради мене или заради тебе, защото същото за това ми казвам. Ето сега и тая сестра Милка болна, има за изповедане грех. Сина, изкочи срещу мене. Бего тук, ако си дошъл да се молиш, моли си това. Какво ще ми говориш за изпадане на грехове? Ние да не сме православни. Не става въпрос за православни. Изповядвайте греховете си един на друг и молете се за да оздравеете. И когато аз дръгнах да се моля за Милка, молитвата ми се спре. И аз си казвам, имаш ли изпадане на грехове? Един ли е? Не знам колко са. Изповядай си греховете, Бог ще изцели. Нема да стане иначе. Ние искаме да научиме Господ какво, както ние кажем. И както ние, има доктрина 50-на, доктрина баптиста, доктрина не знам каква си, по тази доктрина Господ да го караме да се съобразява с нас. Нема да се съобрази. Нема, в греховете си ще измрат тия човеци, които не иска да си признае греха. Не иска да се върне. Когато каже нещо Господ да се върне оттам, той не иска да се върне. Нема да стане. Не може. Аз искам. Аз, нали? Ама то не зависи от мен. Ето, аз ви казвам един пример. Сестра Мария от Младост 2. Господи, цяла нощ се моля за сестра Мария, искам сутринта да ви цели. Цяла нощ, заставам 6 часа, утре в 6 часа ще стана от молитва. Искам тая сестра Мария да ви целиш. Аз искам, нали, защото съм много милостив. И се молих до 3 часа. И в 3 часа Святия Дух ми проговори и каза, стани, няма да е цера. Айде, накарайте го, Господи. Няма да е цера, защото тя предпочита приятелство с невярващи от приятелство с вярващи. И аз се обаждам по телефона сутринта и казвам, сестра Мария, имам нещо от Господа, искам да дойда да ти го кажа. Не идвай сега, брат Петри, защото тук имам едни приятелки, които не са вярващи, но са много добри и аз много държа на тях. Потвърди ли се? Потвърди се. И сестра Мария умре. Ами да се моля не 6 часа, 20 часа. Да се молиш, Бог казва, нема да се. Защо? Защото предпочита приятелство с невярващи. И не иска да има приятели вярващи. Не иска. Разберете го това. Трябва да се обърнеме. Не ни се ходи на църква, не ни се чете Словото Божие. Идваме само в неделя да прочетеме, да чуеме, да прочетеме, да се помолиме. Лично е стоенето пред Бога. Лично. Да стоим и да четеме. Сега ми се обади там една сестра. Отклоних се малко, не ми върват работа. Изпокарах се дома с нашите. Седнах вчера, прочетах. 2 часа стоях на Библията, 2 часа четах, уталожиха се нещата в дом. Управихме се. А иначе за древни лица се караме и се тормозим. Говориме го, но не го чувам. Ще се молиме за Серафим, Господ да го доведе до покаяние, ако това е неправда да не посегат на имота му, защото това му е наследство от майка му, той какво като е в чужбина. Какво като е в чужбина? Има една сестра, има някакво наследство, което е било пред 19 век.
Има нека роднина в Америка. И американците са го намерили и се обаждат, и се обаждат да си вземе наследството. Но то са милиони, може би десетки милиони. И тя не иска да се занимава, защото вика, ще ме гръмнат и ще ми вземат парите. Не иска. И попитаха Иван Костов, беше министър-председател, има ли такова наследство? И той казва, да, има. И лихвите на това наследство ги изпращат в Българската народна банка. На тая жена лихвите и течат тук в Българската. А тук сега той отишъл до Русия, а да му вземе къщата. И какво е това България? Беззаконие. Ще си молиме Господ да му защити дома му. Освен ако има... Сега адвоката казал, имат право. Какво им е право? Това, че са му залепили на вратата известие и в такъв... Ема известие, ама да, той го нема. Какво известие? И... Но, пак ще кажа, ако пътят ни е изправен пред Бога, нещата ще се оправят. Кажи, брат Димитър. По-силно. Да се помолим за на Господ да ви дадува покаяние и кръщени с тях. Амин. Ей, за тебе може би трябваше да говорим. Кажи се. Кашля. Да, добре. Да. Добре. Девушка се казва. Депето. Как се казва? Девушка. Девойка. Девушка. Девушка. Да, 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 девушка на руски. Добре. Добре. Да се помолим за едно детенце, което изобрено с олио. Какво има? Моя дъпочетка внуче е изобрено с олио от децето. Нека Бог да ни благослови. Ние чухме различни ситуации, различни неща, които се случват в живота на хората. Хора, които отричат Христос, хора, които не се предават изцяло в ръцете на Господа. Когато Христос беше на земята, ние сме чели, четете Евангелие и знаем, че не всички бяха изцелени. Така ли? Поправете ме, ако не е така. Всички ли бяха изцелени, когато следваха Христос? Не, разбира се. Не всички бяха изцелени. Защото там имаше хора с различни виждания и вярвания. Между тях имаше и атеисти, и антихристи. Ние си спомняме да се те прокажи колко от тях бяха изцелени. Само един ли беше? Е, ако бяха всички, къде са другите? Колко се върнах? Само един се върна. И тогава Христос каза, ами деветимата не бяха ли цирени? Къде са? Скъпи брати и сестри, знаете ли, Бог знае кога да изцери човек. Понякога път той забавя, за да ни поправя в пътя. И ние си казваме, Господ мълчи. Да, той мълчи, защото иска да те ошлайфа още малко. Иска да те усъвършенства във вяра. Иска да оправи пътя ти. Йоанна 3 глава се, в Матея 3 глава се казва, прави направете пътеки за... За Петър Бел? За мен? За Господа, брат Димитри. Не да правиш път за мен, а прави път на Господа. Посли го в сърцето си и той ще промени целият ти живот. И тогава ще бъдеш щастлив. Защото ако говорим за щастие,
искам само да вмъкна и да се отделя, така малко да, нали, да се отклоня. През живота ми най-щастливият бях, когато Господ ме кръста със Святия Дух. И никога няма да забравя денят и часа, как Бог ме кръста със Святия Дух. И това е 87-та година. 1 февруари. 3 часа след обяд. Помна. Просто го помня. На същата година, само че един месец по-късно, март месец, на 15 март, аз взех водно кръщение. И тогава, до ден днешен, като си броя, нали, радостите, ожених се, радост, моето семейство, зарадвах, че Господ ме събрал с моята съпруга по откровение от Бога. Когато трябваше да открия делото, беше в малка църква. Тук им откриха делото в тази църква, в Бурна Ливада. Но искам да кажа, най-щастлив съм бил и продължавам да съм, когато Господ ме е кръстил със Святия Дух. Така че, брате, насърчавам те. Искай го това. Искай Святия Дух. Това е най-великото нещо, което ще имаш. Това е най-чудесният подарък, което Господ дава. Някои хора, сега ние ще слушаме за изцеление, за изцеление, за изцеление, за изцеление. Нека да се молим, Бог да изцели душите ни. Бог да изцели душите ни. Защото най-важно е душата да бъде изцелена, изчистена. Когато ние стоим пред Бога, ръката Божия е върху теб и върху мен. Когато ти стоиш върху основата Христос, брата спомена да стъпнем върху Божието Слово. Не да го тъпчим, а да стъпим здраво, означавайки вяра. Едно малко дете, искам да ви кажа, но свидетелството, това ще приключа, не искам да ви отнема времето. В Америка много често употребяват тази дума, да стъпнем върху Библията, да стъпнем върху Библията. И едно семейство, младо семейство, водейки децата си на църква, и едно от децата чу от пастора, нали, да стъпнем върху Библията, да стъпнем върху Библията, и един ден майката и бащата са решили да ходят да пазаруват и малкото дете, малко, нали, казаха, че е бил малка, но що му го стават сам, значи мога да се грижи за себе си. И лошото е било това, че те го заключиха и знаха да пазаруват. И когато стана земотресение, започнаха да падат вътре предмети. И момчето, вярвайки, че ако стъпне върху Библията, Бог ще го запази. Това е било неговата детска вяра. Това е било неговата детска вяра. Той не осъзнава, той не разбира, че това не трябва да направи. Но той вярва, че, понеже пастор е казал, да стъпне върху Библията и каквото да се случи, Бог ще ги запази. И той стъпна върху Библията и наистина, това, което падаше върху, нали, от предметите от къщата, детето беше неповредено. Кое го задържи? Това, че стои върху Библията? Не! А това е, защото той вярваше за това. Така че, скъпи брати и сестри, имате 7 причини да повярвате на Божието Слово. Имате 7 причини, друг път ще ви го кажа, кои са. Така че, наистина, ако ние ходим с вяра, проблемите, нещата, които се случат около нас, вярата ще дава сила да преодолееш това. Има хиляди, стотици, милиони хора, страдайки, не познавайки Христос, с закоравели сърца. За да повярват тези хора,
Брата спомена нещо, което така, нали, разсъждавах. Ние трябва да бъдем сол. Ако ние сме сол на този свят, на земята, на света, тогава хората ще видят в нас Христос. Хората да видят в Твоето лице Христос, тогава те ще повярват. Ако ние им говорим за Господа, те няма да повярват, разберете го. Но ако виждат в теб, че Христос живее, именно тогава ще повярват. Говориш за нервите. Аз бях най-нервният човек, може би, от всички вас. Ще ви кажа. И в същото време ще прославя Господ. Аз бях тежкоязичен. Не говорих точно, правилно. Може би от време на време се личи. Но когато повярвах, и когато съм чел за Моисей, за великият Божий човек, че той е бил тежкоязичен и че Бог говори чрез него, аз се изпълних със сила и с вяра. И тогава много постих, когато съм повярвал, съм много постил. По 7-8 дни, по 10 съм постил. И това, знаете ли, защо постих? Защото аз, когато тренирах, когато играех бокс, всъщност аз бях като че ли, за мен не представляваше проблем аз да не ям. Защото аз непрекъснато не пазих диети, за да смъквам килограми. И това за мен не представляваше трудност, нито пък да пия вода. Това за мен нямаше проблем. И това ме мотивираше, и когато исках да поста, изпитвах глад и си казах, аз когато тренирах за дявола толкова много постих, пък сега искам да поста, нали, за себе си, дявола да поста да ми прави така, че да огладе и да ми си пие вода. И това ме мотивираше все повече и повече, и Бог ми даваше сила наистина да поста повече дни. И когато пости, благодаря на моя Бог, че Той развърза езика ми. Може би дори време се лечи. И за нервите ще ви кажа. Аз бях до толкова нервен, че аз, когато някой ми говореше нещо, аз, когато някой ми, нали, говореше така и ми обиждаше, аз знам какво да му, как да му отговоря, какво да говоря, и започвах с тупаници. С тупаници започвах. Моята майка, когато ми говореше за мое добро и ми каза, че това не е правилно, което аз правя, въобще не ме интересуваше, отивах при майка ми и започвах с шамари да налагам. Аз ви казах, мисля, че той е записал, мисля, че в един от предаванията, от вашите предавания, как съм повярвал. И наистина аз бех обладан с дух на нерви. И благодаря обаче на Бога, че Бог ме е силил това. Сега в работа толкова много, нали, правят неща, които са направилни, ама въобще не се драсна от това нещо. И знаете ли, и ме кръстиха в работата, абе ти не си благой, ти си просто спокойчо. Толкова спокоен човек. Благодаря на Господ, че съм спокоен. Благодаря му за това. Но когато искаш да служиш на Бога, Бог ти дава спокойствие. Бог ти дава мир. Ние сме миротворци. И тогава, когато хората видят нас, че сме миротворци, тогава наистина техните сърца ще склонят и ще повярват. Само когато те видят, ще усетят, че от тебе излиза сила. И нека да завърши с това. Когато тази жена, която има кръвотечение, само си каза, ако се само се докосна до неговата кола, до неговата реч, ще бъде изцелена. Вижте каква вяра. Погледнете каква вяра, това увереност в себе си. Тогава със сигурност,
когато тази жена видейки Христос, в нейното сърце нещо стана. И се каза, само да се допра този божествен човек. Ти не си обикновен. Ти си кръст със святия. Ти си необикновен, ти си Божий човек. Защото в теб живее третото лице на Бога. Святия. Бог да го благослови. И вече започваме да се молим да ни... Сега, ние ще се молим за тебе, ние не разбираме от тия, нали, работа.
уличен се ритка-ритка. И аз е на един крак и ще излезе другата. И Бошо донесе дрехата. Донесе дрехата. Служили я там върху болката. Сутрита има да я оперират. И тя вика, няма да се оперират. Докторът казва. Ти си медицинско сестра. Тя е медицинска сестра. И знаеш, отравена на кръвта ще умреш. Детето е мъртво, да те спасим тебе. Болка казва. Докторе, не е мъртво детето. Ти ли ще кажеш? Точно аз ще кажа. Абе детето е мъртво, бе. Как ще е мъртво, бе? То умърна в отробата ми. Как ще е мъртво? Слагата, там е детето живо. Роди момиче. Момиче. Точно така, както на това дете беше дадено видение. А един пастир каза за това видение на дете. Аз като издаря един шамар, ще издам едни деца там да виждат, да занимават църква. Какво ще удръж шамар? Святия друг използва това дете да ни каже. Да повярваме. Да повярваме. Това съм видял, това ми казва. 12 години нямаха деца. Ели и Стоянчо от Германия. Обаждат ми. Молихме се. Мина известно време, мина една година и те пристигат дома. И вика, две, 12 години. Те имаха момиче и нямаха, а искаха да имат още едно. Ма Бог им даде две. Така че не се бой, не бой се. Вярвай, само вярвай, полагай на Бога. Полагай на Бога. А ние се молим. Молим, добре. Ами и вие се молете, ние ще стане молен, всеки да се моли. Брат Иван да се моли, брат Банкович да се моли, който иска, Панчо, който иска, молете се. Добре. Искам да се боже и за Александра, за Дисковичката, да, да, че има някаква стрептококова инфекция, въше, боже, да отриете и чистите. Няма какво да ги открива, Господ ги знае, а право да ги изборим. И да целият на мой дом. Работите да взетят, десетите да виждат, да ще я да и... Ай, добре, да стара пак 8 и ще ни се да се молим. Господи, Татко, избори, моля те, да
поставиш праведните хора. Да поставиш, Господи, праведните хора, моля те. Имай милост към страната ви. Имай милост към децата ви. Имай милост към страната ви, Господи. Към народа ни. Моля те, Господи. Имай милост към църквата ви, Отче Святи Божи. Господи, моля те. Faith.
реших да следвам Господа. Как запято в Солунин?